Кака най-научни студийски състояния. Ама забавно. Ане, баба, Славке, на здраве! Айде, мама, айде! Празни чаши! Много най-забавно капчина. Давай, баба, давай. Kako to ovo što se spavate pribiskinata? Давай, Pedro, давай! Дай му там една част от дългите. Я подай. Бабе, бе, защо бе ми на малко? Сомангил. Това е состечко. Ние не вземем апарата. Мобилни приложения Fighting и Android. Слушайте от вашия телефон. Всяко време, страна и чужбина. Къде ми е чашата ми? Дайте ми я чашата. Ема само ще една чаша. Няма стига чаша. Ще може да се прави с кома на здраве, с женка. Айде, ма, на здраве. А комицата къде е? Отзад е, нищо. Слазата отзад. Включително тези специален албум, където да ги събираш за всяка покупка. Центъра. Този дом, на тази холма. Още на дълго. На парламента. Айде на здраве. Чувствай се изгодно. Знаеш къде. На Виденов.бг. Да подариш красота. Има толкова незабравими богати изборни Чотата зелица. Абе, търсете. Нами те шукар музика. Абе, ба, радио сме. Айде, на здраве, айде, бе. Суме пламенки. На здраве. Тук откривам страхотни предложения от добре познатите ни марки. Страшно, хора. Добре, пали. Сели там, не бой се да не сяде там. Харичка какъв да стигне. А ти си за? Панч не са хас. Панч, айде за какво. Елате да лав тут. Пердял да сте бял, пердял. Папуче, нали, да сме сте папуче. Абе, мало. Давайте, че сте закъснали. Давайте, че няма време. Да, трябваше 5 без 10 да сте тук, сега е... 5? Точно 5? Трябваше да сме вътре да... Давайте, казвайте.
Вие бяхте на женство. Там има маска. Голямо ли е това? Не, че това е това, които двете. Само жените, които гостите да влезем. Я дай да свалим картата да мога да седим в ръкошката. Дай там на жената. Дай на жената. Дай на жената. А видеш се? Да ме не спиркате ми дай. Дай на жената. Айде, бе, сега да снимате. Дами и господа, приятно ми е да ви приветствам. Добре дошли. Скъпи младоженци, вие прекачате прага на тази зала, за да заявите пред всички нас волята и желанието си да създадете семейство. Бракът се сключва по взаимно, свободно и изрично съгласие от мъжа и жената, дадено лично и едновременно. Затова е необходимо пред мен, пред вашите свидетели и гости, устно да заявите вашето желание. Вие, Ренета Трайчова, съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Андрей Христов? Да. Вие, Андрей Христов? Не, той. Аз отдаве ви питах... Ето го младоженика, те от една. Ето го умрете. Да. Аз те го питах, защо така умрете, да. Ренета Трайчова, съгласна ли сте да вземете за свой законен съпруг Андрей Христов? Вие, Андрей Христов, съгласен ли сте да вземете за своя законна съпруга Ренета Трайчова? Да. В изпълнение на взаимното ви желание, което се уверихте лично и въз основа на представените документи, е изготвен акт за граждански брак. За да бъде законно оформен, моля вие и вашите свидетели да го подпишете. Въпросът се разправя. Вика реклама. Вижка ме. За това ще да сте жена. Чакай, аз съм се... Много ти ми калка. Всички да, всички да, така е.
съгласно закона и обичая, в името на кмета на град София, ви обявявам за законен съпруг и съпруга. Тези пръстени са древен символ на вашето обричане на съпружеска любов и вярност. Те носят цвета на слънцето, топлината на обичта, силата на един съюз и се слагат от днес и за винаги. Заповядайте, поставете пръстена на вашата съпруга. Заповядайте. Обричам ви да създадете здраво и хубаво семейство. Обричам ви за щастлив семейен живот. Това е първата ваша семейна здравица. В живота си ще имате поводи за много други, но нека тази топли сърцата ви до дълбоки старини. Здраво! Много жадно беше младоженци. Скъпо семейство, любовта е най-великото човешко чувство. Тя е магия и отдаденост, вяра и сила, дава криле и носи щастие. Събира две сродни души и ги възвисява, за да се стремят един към друг и да живеят един чрез друг. Животът е казал, че човек е истински щастлив, само когато има с кого да се сподели, когато има любов да го окриля, дом да го приютява и деца, които размислят живота му. Затова обичате така, както се обичате и днес. Съхранете и пренесете тази любов през годините, за да може един ден, когато се обърнете назад, да можете с гордост да си кажете: щастливи сме, че заедно минахме през годините, заедно посрещнахме бурите, заедно изживяхме слънчевите, весели дни на един достоен живот. И помнете, истински влюбени не са тези, които се гледат един друг в очите, а тези, които гледат в една посока. Уважаеми богове, вие сте законни свидетели на бракосъчетанието. Това е чест и отговорност за вас. Затова останете за напред добри приятели и съветници на младото семейство. На вас, госпожо, предавам първият семейен момент с пожелание да съхраните любовта и топлината във вашия дом. Честито и на добър час. Заповядайте. Вие бъдете с по-бори за пион на вашата любима. Честито, весело с вас желая. Честито. Само секунда, я така обърнете се. Така се допълни. Само да видим ние. Пази се ти. Трябва да цилича, дръпни малко. Стой така. Айде. Айде къде сега почти не бе. Давайте, бе. Айде, давайте насам. Айде. Айде. Чакай малко, Гош. Да се станем, как се качва. Долу къде потероня? Как чуче чаша. Ти на пега се чаша.
Чекайте ми снимайте. Дай ръка. Тази страна, да се качват и айде да се тръгваме. Малко време на кана. Малко ще... Качвайте се. Айде, искам до прозореца. Айде, беге там. Къде тази бума първо се бута да ударат? Ето, айде по-тръгваме. Качвайте се, как се бе. Ева, Маре. Да. Доволите снимка, ще се гледаме ги снимка. Така че се хайде. Айде на здраве по този случай. Да се возите малко. Да се возиме. Абе да се вози, не го